Приказка за изгубения остров и тайнственото съкровище. Имало едно време в малко крайморско градче, където вълните пеели песни за далечни земи, а бризът носел истории за приключения. Там живеели 3 неразделни приятели – Алекс, Ния и Мартин. Те обичали да изследват старите пристанища, да слушат легенди от рибарите и да мечтаят за далечни морета. Един ден, докато играели в старата лодка на бащата на Алекс, тримата намериха нещо необикновено. Това беше стара карта, пожълтяла от времето, с изрисувани острови, мистериозни знаци и едно червено кръстче. «Вижте, това е карта на съкровище!» – прошепна Ния, а очите й блестяха. «Трябва да го намерим!» – възкликна Алекс. «Но как?» – попита Мартин, докато разглеждаше картата под лупата си. Тази карта изглежда древна, но въодушевлението им не можеше да бъде спряно. Решиха да отплават на морския дух, старата лодка, която Алекс бе ремонтирал с баща си. Под слънцето ярко с вятър в платна и пламък в сърцата. Алекс, Ния и Мария на приключение сред водната стихия. Ой, изгубен остров с големи богатства, с мечти в сърцата и смелост делата. Вълните пеят, бризът ни вика, пътешествия започват към тайна велика. Червено кръстче, загадки са живили, очите блестят от вълнение, сърцата горят от нетърпение. О, изгубен остров с големи богатства, с мечти в сърцата и смелост делата. Вълните пеят, бризът ни вика, пътешествия започват към тайна велика. В джунгла тайнствена и красива, там статуя стара им пътя разкрива. В пещера тайна съкровището се намира. Преди пиратите, сръчни и бързи, приятелите намериха съкровището първи с изненада голяма. Пиратите видяха, че плячката им вече я няма. О, изгубен остров с големи богатства, с мечти в сърцата и смелост делата. Вълните пеят, бризът ни вика, пътешествия започват към тайна велика. О, изгубен остров с големи богатства, с мечти в сърцата